И това е Ето четвърти аз съм скролер, това е тук един гей до мене. педерас. Това е четвърти епизод от поредицата Ultra Survival, забравя съм да говоря. И сега ще довършваме първия етаж и ще почваме втория. Какво Какво е? Няма кол вече. Отивай да копаеш. Кой ти? Е, тук има много кол, его, да му иба майката, его отгоре, отивай го взимай. Не, изчезни, бе. Отиваме спокойно. Кой ти ми пречиш? Хубаво, махни. Къде е, аз не го виждам. Това сам баща ми не мога го видя. Вижте как да правих пред хома, малко циганско, но как да е, никой не въпита въобще. Ням. Крафтинг, за кой си примесил крафтинг тейбъл? Да можем? Точно пред стълбите. Точно пред стълбите. Ми, какво? Нищо. За по-ако? За по-ако ли? Да, по-яко. Аз разбрах другия смисъл на ако. Ти си ако? Чай Ти сега. си къкъна. Танчето. Има някакви стълби. Не ме интересува. А трябва да направя първия етаж да ще свърша. Той за да го направя. Печката я махам от тук. Не, бе, в нея има 16 кол, много е. Хубаво е, той е в мен. Печката ще я сложа. Ето тук. Ще направя един крафтинг тейбъл, защото съм много богат. Малко отивам за тъпата храна, защото... Горе на планината има краве. Ти 16 кол, такова и такова. Чао. Отивам за му. И после отидеш за пясък. Кой ти? Паяк. Пещерен паяк. Убивай ги паяците, защото ще ни трябват паяжи, ние си направим водица. Водица, добре. За да ловим риба. Майко! Умря? Трябва да сложим тембър пач тук на този сервер. Тембър пач. Такова. Където като удариш едното дърво отдолу, едно блокче дърво и цялото да пада. Мързим. Да. Пак изкарам. Ендерман. Чест. Къв често е? Не знам, тук има някакъв чест. Къде е? Къде е това? Горе ли? Не. Тук е пълно с кокошки. Убивай ги и давай яйца. Те нямат яйца. Тъпи цигански нещастници. Аре, снаше буклук. Къде цепти? Това. Аре, снаше. Трябва да й помогнеш. Трябва да ми помогнеш ти. Ти си специалиста. Осем пилета, нито едно яйце. Сериозно? 8 прилепа.
Кокошки, същия хуй. Виж краставица. Ами краставица е, не салам. Сега ли се размялка котката? И много ме интересува как твоите котки ни мялкат. Моите ли? Да. Там съм мързина сега да ги нося. Я да видим той често поема. Аз ме изгубих. Изгубих го. А не, ето. Чудесно. Аз има да копая. Не, това е спаунер. Има чест у него. О, не, махай спаунера. Ще направим XP ферма. Окей. Да, сам се чупи кърпата. За какво винаги ми дава ачивно, като поне 100 път съм правил кирка? Това не мога. Не знам. Е това като, нали, като просто се върви попусна на много, то така всеки път прави. Не ме така да прави. Я, айрон. Да го взема ли айрон? Ами, с какво мислиш, че ще си направим брони и мечове? Не знам. От кожа. От... крави. Да, ние имаме ли кожа? Аз имам 4. Никога. Колкото за левотъжки. Аз имам 3. Не смея да влезна в спалнира. Чакай, аз имам 22. Бам, бия крампата, стараха много. Спалнаха се много. Бой. Така, тук ще взема това. Да вземем ли всичко от честа? Да. Крафтинг тейбъл ще го сложа в земята. Добре, спалнаха се още... Абе, бегай оттам и не дей чупи спаунера. Ето това, чупа. Абе, за какво го чупиш, бе? Не го чупа, бе, убира. Абе, не го чупи, умри, ама не го чупи, бе. Не го чупа, бе, дядо. Чупиш ли го, бе? Да, Абе, не го чупи, ама. не го чупа, бе. Хубаво. Не мога да излезна. Ама, къде се намираш? Не знах, много надълбоко, сега не мога да излезна. Кирката ми сега ще свърши. Жалко, че няма тъпа. Ще се самоубие готов. Не, затвори сървъра, пусни го и... Не. Ма трябва да намерим спаунера, разбираш ли? Аз знам къде е. Хубаво. Тогава умирай по-бързо. Ето, аз се качих вече. Жалко. Мупа! Къде ти мупата? Аз ни говоря. Не ти, бе. Ето пилят тука. Да го убия. Не, това прилеп тук. Уау, грамотност, Макс. Обаче много ми се спи. 24 часа без сън. Сериозно ли, бе? 24 часа ли не си спал? Да, бе. За какво? Заради една лична карта. Не, за да такова, кажи го да е. Да играх Майнкрафт с едно друго момче. Тъпанар. Ти. Значи ме изостави.